Повече от 15 000 ловци и риболовци се събраха в географския център на България, местността Лозана, до Габрово, за да отбележат 110 години от създаването на организацията си. Събитието уважи и президента Георги Първанов. За това информират Йовка Драганова и Ивайло Любенов. Аромат от чевермета, дивечови мезета, невероятни истории и много музика изпълниха поляните на Лозана. Събора събра ловджии и риболовци от 3 поколения. Ловът е най-древното човешко занимание, то ще пребъде през вековете, категорични са ловджиите. В момента по знамената на ловно-рибарската организация в България има повече от 120 000 души. Ловът обединява хора с различни професии. Известни или не, те се подчиняват на един закон. В гората всички са равни. Твърдят, че авджийството е призвание. Трябва да обичаш и разбираш природата. Едва тогава можеш да си позволиш да убиеш животно. Да си ловджия, усещането е една голяма тръпка, все едно да си влюбен. Ей тук една топка ти застава на корема, любовта към лова и също все едно си влюбен в жена. Обичам природата, обичам емоцията, обичам темперамента в лова, здравето, силата. Мъжете ме приемат като една от тях, защото съм повече от 25 години с тях. Ловджия ли си? Най-добре е в България. Значи Еленът има в изпитната книга за младите, но ще има до кога живее един Елен. Правилно отговор е докато срещу бамбо. Верни на принципа да защитават природата, днес ловците пуснаха на свобода бухал и няколко киркенеза. Честта да ги разсели се падна на най-известния ловджия в България – президентът Георги Първанов.